Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е Христо Иванов, лидер на Да, България, бивш правосъден министър, включително и служебен. Здравейте, здравейте. Добре дошли. Така, представих ви в тази светлина, защото сега имаме едно служебно правителство. Да. Ще ни кажете, ако остане време на финала, какво може да свърши едно служебно правителство. Но първо от новината от последните два дена. Какво се случва с Да, България? Кой е такова вашата регистрация? Защо не може да участвате като Да, България? Кажете версията и това, което се случи. Това, което се случи, че ние имаме три жалби. Едната е от известен човек, реален човек, който още... Кой ще му кажете ли името? Не помна името, извинявайте. Но истински човек. Да, не е... Става дума за човек, който се е появил още на нашето учредително събрание. Остави впечатление, че се опитва да, така, да инжектира хаос и така, да провокира някаква спънки в провеждането му. Наред с неговата... Какви са мотивите, аз не мога да коментирам. Той се е появил на вашето събрание още с идеята да създаде някакъв хаос и спънки. Това беше поведението му. Каква е била идеята му? Какви са били мотивите? Аз не искам да влизам в коментар, но това беше обективно и то се видя от всички, които са гледали, защото нашето събрание се предаваше в интернет, имаше медии. След което ние получаваме от него една много голяма жалба срещу нашата регистрация. Извинявайте. Наред с него има две жалби от фиктивни лица. Едното име възпроизвежда името и домашния адрес и така доста добра имитация на подписа на член на нашия изпълнителен съвет, Вера Асенова, която днес отиде да подаде жалба в прокуратурата срещу тази кражба на идентичност. Другата жалба е от лице, което пък е идентифицирано само като Иван Иванов, живеещ на булевард Витоша, дори без номер да се посочи. Тоест там няма адрес, няма ЕГН. Извините, може ли така всеки да подава жалба без име, без адрес, без реалност, без... Може съдът е длъжен да я разгледа, защото установяването на това, дали това лице е това, за което твърди, дали има съответните права, е проблем, който се решава на определен етап от разглеждането на тези жалби. Ние нямаме никакво съмнение, че и трите жалби са напълно неоснователни. Нямаме никакво съмнение, че те... А ти какво атакуват? Това, което се случва на практика, е, че времето, което ще е необходимо на съда, и ние нямаме никакви претенции към съда. Съда в случая си върши работата и така е по закон. Други имат претенции към съда, ние нямат. Не сме ние. В случая времето, и то така е изчислено, което остава в тези 48 часа до регистрация на изборите, е крайно недостатъчно да се развият тези действия по администриране на тези жалби на съда, които да доведат до констатацията, че те са неоснователни и Върховния касационен съд да позволи нашата регистрация. Тоест лъжливи, нелъжливи, фалшиви, нефалшиви. Те са фалшиви. Вие или те прави, вие сте блокирани, просто защото някой си е подал жалба. Такъв е начин на работа на съда. Това е очевидна злоупотреба. Тя е много внимателно изчислена, така че да не ни позволи да се явим на изборите. Това е политически така осмислено действие, което очевидно е, че хората, които стоят за това действие, разпознават съвсем правилно в Да, България така своя враг. В този смисъл аз съвсем спокойно мога да говоря, без да знам конкретните поръчители, извършители на тези действия, че тук става дума за мафията, тези срещу които ние се бориме. Това не е първото подобно действие. Всеки един от етапите на нашето учредяване беше съпроводен с различни акции от така небезизвестни български политически лица. И днес има такива, които се опитват... Какво имате предвид? Кажете, припомнете на зрителите. В деня, в който ние се учредяваме, изведнъж се оказа, че се учредява, преочредява съществуваща партия, която търси изходно име. Тя се опитва по същия начин да влезе в нашата територия. Говорите риторика за Бареко, нали? Не искам да говоря за него. Добре, да за него. Но за него имате става предвид. На всеки един от етапите на нашата публична дейност, той се активизира. Колкото повече има видимост Да, България, той се активизира толкова повече. Подават се някакви жалби, сигнали. Какво ли още не е. Класическа схема на отровен двойник, който се опитва да обърка хората, да маскира това, което се случва, да подмени, да създаде усещане, че тук става дума за някаква неясна ситуация, кой крив, кой прав. Така че това са класически методи на този тип хибридна гражданска война. Би го нарекал, защото не търся международна проекция на това, което се случва, но тук става дума за онези
сили, които в момента управляват България в рамките на конституционното статукво. Говоря за реалните управляващи, не задължително тези, които са на повърхността. Хората, които нямат никакъв интерес от появяване на една партия, която може не просто да обещае съдебна реформа и борба с корупцията, има и експертизата и е доказала, че може да предприеме конкретни действия за това. Защото това е голяма разлика спрямо до сегашното състояние. Да, България е единствената, която може да заяви това нещо. Ние кое е лицето можем... на мафията? Казвате мафията. Коя е мафията? Мафията са всички онези доста така сложно навързана система от лобита и мрежи, които пазарат обществени поръчки, които се занимават с оказване на задкулисно влияние. Вие заболявате, че дори БСП напоследък се видя примерно да почне да говори за тях. Бих казал, че вече те са географски факт. Напоследък, в последните няколко години, тяхното лице, така в най-голяма степен техният манекен, е господин Пеевски, разбира се. Но там става дума за много голяма група. Да, и мен се струва, че прекалено го натоварихме този човек с... Мисля, че сам човек не може толкова... Група. Искам да припомня, в самото начало, България идентифицира един широк кръг далавери, които ние си поставяме за цел, когато отидем в парламента да разследваме и да предизвикаме... Едното беше КТБ, нали? Разбира се, КТБ, но също така цялата ситуация на различните схеми, които се свързват с ПИП, Първа инвестиционна банка, един невзрачен човечец в Кипър, който се оказва много голям Георгиос Георгиев, много голям инвеститор в България. Тук, разбира се, са различни фигури свързани и бизнеси, свързани с контрабандата и укриването на данъци в горивата. Тук, разбира се, е цялата схема около Булгартабак, която стига до значими политически фигури в България. Твърди се, това трябва да се провери. Тук на първо място са лобитата в съдебната власт. Ако да, България стигне до следващия парламент, никой няма да може лесно и безболезнено да назначи следващия посочен Висш съдебен съвет. Никой няма да може... Аз да ви кажа, че ще може, няма не. Да е толкова безболезнено, но ще успеят. Знаете ли, до сега никой никога не е оказва организирана съпротива срещу това. Нека да знаем това. Така че нека да не бързаме с заключението. Така и да говореха и реформаторския блок. Видяхте ли комисията КТБ? Видях. С участие всичко на депутати от реформаторския блок. И какво произведе тя? Така че... Да кажа, защо да вярваме на вас, пъти се като ние този филм го гледахме на предните избори? Защото, госпожо Ризова, аз разбирам скепсиса и съвсем легитимно от ваша страна вие да зададете този въпрос. Но в Да, България има хора, които реално са действали по тези теми, реално са се конфронтирали с тези лица. Един от тях съм аз. И ако българските граждани оценят това като достатъчно, те ще ни дадат доверие. И аз се надявам, че така ще се случи. Добре, а какво се случва в крайна сметка пък с вашето участие? Добре, вие хубаво мислите какво ще се случи, като отидете в парламента, но ще отидете ли? Изчислено е, че... Как ще се явите на избори? Изчислено е, че блокирайки така, процеса на нашето регистриране в ЦИК в последния, предпоследния ден, буквално, ние не можем да събереме подписи за нов формат на явяване, именно коалиционен. Но ние днес сме на път да го оборим. Аз очаквам да имаме реален рекорд. Истинска вълна, забележителна, от гражданска подкрепа ние видяхме на улиците на множество точки на няколко града в България. Събирате подписи? Събираме подписи. Има, знаете ли колко са до този огромен момент? Не мога да ги преброя, но вълната е много впечатляваща. Има огромен така отзвук. Нашата молба да съберем бързо подписите. На път сме да поставим политически рекорд в България, който дълго време ще се помни. Не по подписи, по гражданска активност. По гражданска активност. По граждански отклик на това, което виждат хората, това е, че една партия, която наистина не се страхува да постави пръста си в раната. Не просто да спекулира и да кокетира с темата за корупцията. Когато БСП заговори за борба с корупцията, след десетилетия нищо не правене по тази тема. Когато ГЕРБ почне да спекулира с тази тема, след като тук що излизат управлението и дори закона на госпожа Кунева нямаха смелост да приемат. Това е едно. Но когато се появи партия, която не просто говори за тази тема, мисля, че даваме реални индикации това да се случи. И когато има такава реакция имунна
т.е. политическата система буквално се опитва да ни отхвърли с тези действия. Мафията почва да се опитва да ни прави спънки. Ние сме гледали хората този филм, помните ли, за СДС? Същия номер се играеше с отказа номерата, на регистрацията на СДС. Номерата, и Константин Пенчев на ръба на закона ги пусна на избори. Мисля, че в онзи случай хората, които правиха спънки, бяха части от СДС. Ставаше дума за поредната вътрешно партийна свада в кой да води бащина дружина. Не, това е случай при нас. Добре. Последно, с кого ще се явите на избори? С Зелените? С ДЕОС? Имате покана от Нова република на Радан? Имаме... Много желаещи да участваме. Имаме множество покани, за които сме благодарни. Трябва да кажа, че имаме множество покани, които сме получили както се правят такива покани. Т.е. хората се обаждат по телефона. Съобразяват се с това, че ние имаме решение на Националния съвет да се явиме с името Да, България, дори да това да е в коалиция. Аз това би го подчертал като един конструктивен подход. Най-вече благодарим на Зелените, които първи отправиха такава покана към нас и ние ги считаме за сигурен участник в тази коалиция. Продължават ДЕОС определени действия. Не бих могъл да влеза в повече в коментар. Тоест, Зелените са готови да се яват в коалиция с вас на изборите под името Да, България. Да. Да пренебрегват над своето име. Аз мисля, че тоест, вие имате вариант за заявяване на изборите, са сигурен. Ние имаме различни варианти за заявяване на изборите. Уточняваме ги. Този е много сигурен. Този е сигурният елемент в изработването на варианта. Ние сме си стиснали ръцете с Зелените и отново искам да благодаря за тяхната подкрепа. Тук става дума за партньорство, не става дума за отказ от нещо, от едната от двете страни. Мисля, че само говорим за едно общо повишаване на шансовете. Да свършим работа, госпожо Ризова. Не е просто да влезем в парламента, защото не това е целта. Имате покани от Нова република на Радан Кънев. Защо бягате от тях? Вие гледате и във Фейсбук, слушате. Има усещането, че бягате от Нова република. По никакъв начин не съм съгласен да се употребява такава характеристика. Ние вчера, онзи ден, извинявайте, отправихме предложение, включително и към тях, за обща кампания за наблюдатели на изборите, така че застъпници, така че да гарантираме честността на изборите. Радвам се, че днеска господин Кънев е също споделил моята отдавнашна идея за голям антикорупционен блок в парламента. Тоест, ние гледаме на Нова република като наши приятели, с които ние очакваме да работим в парламента. Ма разпокъсани, ако влезе. Смятам, че ако всеки си свърши работата, ще е сумата от гласове, която ще изработим, а трябва да се прави политическа работа, госпожо Ризова, ще е по-голяма, отколкото ако просто сега си сумираме процентите, които сега имаме и се надяваме този път в политиката 2 плюс 2 да даде 4, а не винаги е така. А знаете ли кой е най... Искам да уверя вашите зрители, че тук не става по никакъв начин нито за конкуренция, нито за някаква враждебност, нито за някакъв проблем. Отново говоря за политическо приятелство. Зелените са тези, които ни подадаха ръка, обадиха се, приеха, съобразиха се с нашите така желания. Отново мога само да им благодаря. Обаче към вас има един основен упрек, и то от партиите, които, така да кажем, са център дясно. И то е, че вие непрекъснато говорите, че няма ляво, няма дясно. Че се опитвате малко като Сакскобургготски да влезете по средата в политиката. Това не е ли опасна игра, в която ти нямаш собствена идеология? И казваш, бе, ние едните са лоши и другите, ние няма тук ляво, няма дясно, ние някъде по средата ще си вървим и ще се бориме с корупцията, с мафията. Възможно ли е това? Възможни са всякакви твърдения, но аз твърдя, че ако не искаме да се справим с корупцията и да поставим темата за съдебната реформа наистина в центъра на български политически живот, това трябва да се случи от центъра на български политически живот. Тоест да можем да отворим Валенция, да подадем ръка както на избиратели, забележете, които иначе по някакви други белези биха разпознали себе си като ляви, така и на избиратели, които биха разпознали себе си като десни. Ние не отричаме основните така елементи на идеологическата архитектура в световен план. Това, което казваме, са две неща. Ляво и дясно в български политически контекст
са изхабили своя потенциал да носят политически заряд и политическо послание. Кажете ми, какво е лявото на БСП или дясното на ГЕРБ? Финален въпрос обаче. И второ, за да решим този проблем, ние наистина трябва да потърсим максимално широко обединение, поради което ние заставаме в центъра на политическия живот и казваме, нека сложим корупцията и правосъдието в центъра на нашите усилия на всички граждани. Финален въпрос, обаче, не мога да не ви попитам. Вие бяхте сложен като служебен министър. Извинявайте за думата, сложен беше глупава. Но, така или иначе, бяхте назначен за служебен министър и всички смятаха, че това е някакъв знак. Откривате ли знак в назначението на вашия колега сега, служебния правосъден министър? По принцип, служебните кабинети имат тази особеност, че те би трябвало да имат един много ограничен фокус и в този смисъл да са силно деполитизирани. И аз знам колко е трудно. И вие бяхте такъв. Аз знам колко е трудно да се изпълни тази роля. От друга страна, понеже те се появяват на сцената, когато има пукнатина в политическия процес. Mm-hmm. И са натоварени, извънредни страсти политически, са натоварени със свръх очаквания. Често пъти този кабинет е назначен от един нов президент и в този смисъл се ползва и с допълнително натварен за допълнителни очаквания. Трябва да кажа, че ние не можем да третираме този кабинет отново като един просто съвсем ограничен служебен кабинет. Темата за реформата, за необходимостта на реформа на прокуратурата е в центъра на български политически дебат. Нито президента Радев, нито кабинета, нито моите колеги в Министерството на правосъдието могат дълго да заобикалят. Желаем с тази бележка им желая успех и всичко най-хубаво. Извинявайте, ваш опонент ще каже, това е в центъра само на вашето мислене, защото според много хора това няма никакъв проблем. Но Стига с тези хора само да не са чували какво се случва в Румъния в момента. Благодаря ви за този разговор.